При мен зареди. Така, при всички ли е заредил? Не. Чакам. Окей. При мен е окей вече. Зареди. Значи при всичко е... Чакай, да, тръгна си. Окей, супер. Така, значи днешната група сесия ще е на тема Elliot Wave. Като първо ще ви въведа реално откъде идват и по какъв начин работят. И след това ще разгледаме конкретно, нали, съответно имплементация и как функционират. Значи, 1920 година, един човек на име Ралф Нелсън Елиът, съответно ли с вас казват Elliot Waves, реално той какво прави? Той анализира данни за последните 75 години от историята на сток маркета. И реално това го накара да стига до извода, че всъщност цената може да се привиди къде отива. След това е установил абсолютно всичко и публикува една книга, която се казва The Wave Principle. Може да си намерите в интернет, може да прочетете от нея. Реално това от нея като информация, това са core values на Elliot Wave, съответно, примерно в днешните варианти има някои неща, които са малко модифицирани, но истинските принципи идват от нея и истинската дата идва от нея. В смисъл, ако гледате някаква модификация, нали, примерно Elliot Wave, да кажем 2022 или 2021, сравнете данните с нещата, които той е написал, защото той е реално човек, който не че ги е измисля, но той намира реалната информация по темата. След това има да има някои модификации, но истинските данни са от него. Рано той обяснява, че uptrend и downtrend са движения, причинени от масовата психология на участниците в пазара и че винаги се появява чрез повтарящите патърни. Нали, ще дам конкретни примери, какво точно значи това. Но реално масовата психология на участниците е пряка илюстрация на самите вълни. И като движение в цената, и като време, което отнема. Той е нарекал тези движения вълни, Elliot Waves, и той вярва в това, че ако коректно идентифицираш тези повтарящи патърни на цената, може да предвидиш къде ще отиде самата цена. И реално те работят на всички пазари, включително крипто. По принцип криптопазарите много добре респектират технически анализ, така че Elliot Waves по принцип се води Advanced TA и бих казал просто да се използват, ако вече наясно с, така да кажа, абсолютно всички основни терминологии, основно всички основни технически анализи. Ако си наясно с тези неща, тогава, нали, да използваш Elliot Waves. Тъй като сега в група, тези хората, които сме днес се събрали днес, знам, че са наясно с тези неща, но ако има някой в бъдеще, който рано го гледа, това нещо изкача на Elliot Waves, дори има на предвид, че не е много добър вариант да скачаш директно на Elliot Waves, без да си запознат основните неща. Пак казвам, да си добър в Elliot Waves, трябва да си майстор на емоцията и психологията и важно да имаш умението да смениш биас, когато е необходимо. Тъй като конкретно това нещо ще се случва сравнително често. За предпочитане е да се използва 4 часа плюс, съответно мога да се използва всеки период от време, в смисъл от едномесечен таймфрейм до едноминутен. Понякога няма да знаете със сигурност дали една структура е импулсивна или коригираща, докато не изтече повече време и могат да се съберат повече данни. Ще има такива моменти, където просто трябва да се изчака. Всички ценови действия в Elliot Waves са фрактални. Например, ако видите вълна едно нагоре в дневен период от време, трябва да може да слезете на 4 часа или по-малко и да видите 5 по-малки импулс, така да го кажем. Когато гледате движение на цената над една година, използвате lock scale или ако имало голяма волатилност. Тоест, примерно, да кажем, ако гледаме Altcoin, примерно цената му скача от $1 до $20, но е за по-малко от година, със сигурно използвате lock scale, просто защото е имало голяма волатилност. Като генерално правило, бих казал, че третата вълна е най-дълга и най-силна. Аз използвам и lock, и нормален scale и сменя между тях. Тъй като просто имам опит и нямам проблем да ползвам и по-нисък таймфрейм, т.е. да кажем, ако използвам примерно, да кажем, на биткоин за последните, да кажем, примерно 12-13 месеца,
пак бих използвал лок скейл. Да, мога да не е имало голяма волатилност на цената, да кажем, не е имало нещо от сорта за този диапазон време 12-13 месеца. Мога да не е имало разлика в цената от 60к до 20к, мога да е имало по-малко, но пак лок скейл е релевантен. Като допълнение бих казал, пак мога да се ползвам всеки таймфрейм, мога да има случаи да нямаш ясна дата и просто да се изчака и винаги има и bullish и bearish count. Сега относно реален пример, по какъв начин функционират. Така, пример, който ще даме с Тесла, okay, мога да видим, че гледаме датата откакто излезла самата компания, от 2010-та, равно топа идва през 2021, мога да видим, че от тогава насам, нали, това е на двуседмична графика, чисто локално си е в даунтренд на този таймфрейм. Сега, така погледнато, това нещо се анализира последния начин. Като гледаме на макро, имаме първа, равно в първата вълна, това, което бих казал, мога да видите, че сравнително флат и много малко хора са говорили за Тесла тогава и съответно най-вероятно и воля на много нисък, тъй като просто много малко хора говорят за тази компания. Рано Тесла нашумява, предполагам някои от вас може да са чували нещо за Тесла през 2016-2017, тогава Елон Мъск сравнително почна да гърми с неговите изказвания и принципи въобще като начин, по който работи самия човек и нали съответно тогава компанията му стана така малко по-известна. Реално трета вълна идва там, след това влиза в една така малко по-дългосрочна корекция, която свършва тук и реално пета вълна идва там. Вече през този период, това, което може да забележим като масова психология на участниците в пазара, който си спомня 2019-2021, този диапазон от 2 години масово технологичните компании гърмяха. Всеки искаше да търгува технологична компания. Сега, всяка една вълна има различен статус, така да го кажа. Имаме Intermediate, Primary, Cycle, Super Cycle, Grand Super Cycle. Това зависи в какъв таймфрейм гледаме нещата. Сега като гледаме да кажем 10 годишен брод, това което мога да използваме е Cycle или Super Cycle. Едно от двете. Зависимост от това какво гледаме. Да кажем първо на Tesla, тъй като те, нали, те първо започва да се заформя историята на този технологичен актив, така да го наречем. Не бих използвал Super Cycle, бих използвал Cycle. И примерно ще направя това в живото. Това, което може да забележим е чисто така като технически анализ, да го наречем, имаме тук нещо като Ascending Triangle. Okay. Ето тук за четвъртата вълна сме в ето този паралелен канал. По този начин се извършва самата корекция и вече петата вълна е доста импулсивна. Сега примерно като таргети, ако вземем от началото на първа до трета и го върнем това нещо до края на четвърта, one to one по принцип е като таргет, съответно може да използвате други полове, може да използвате да кажем първо третата, ако е свършила тук, а не тук, може да се използва и това, това пак е коректно. Имате на причина такива големи таймфрейми, е хубаво да се използва, как да кажа, различни полове и не е нужно да са точно до долари, тъй като просто е много висок таймфрейм. Хубаво да се използва като ориентация. Сега, вече относно вътре какво се случва, примерно да кажем от четвърта до пета, това което казах да се гледа за по, как да кажем, импулсивни вълни на по-низкия таймфрейм, примерно ако мина на седмична, това нещо може да се разглежда по този начин. Първа, втора, трета, четвърта, пета и съответно това нещо го променим и ще стане на, примерно, на Intermediate и ще му смениме цвета и ще изглежда по този начин. Okay. По принцип, за да имате валиден каунт на по-високите таймфреймове, е хубаво да разгледате каунта на по-низките таймфреймове. Т.е. да кажем, примерно това, за да е валидна петата вълна, трябва да имате по този начин микрокаунт, да го наречем. Okay. Примерно за четвъртата вълна тук това, което бих казал, е, че просто е sideways корекция, тъй като примерно тук не може да определим, няма импулсивни вълни, окей, това е първото нещо, няма импулсивни вълни, просто е sideways. И това нещо може да се гледа на принципа A, B, C, който е flat. И също така вътре може да се гледат микровълни на принципа пак A, B, C, A, B, C и тук пак A, B, C. Нали, мога да се гледа по този начин, просто малко по-комплексна корекция, но е на принцип ABC. Сега ще влеза и в детайли за корекционните вълни, но реално примера
на по-високите таймфреймове е този. Нали, мога да ви дам примери с биткоин, но биткоин всеки втори знае как изглежда, нали, Елиът на макро на биткоин, затова не искам да ви показвам нещо, което знаете, искам да ви покажа нещо, което по принцип не гледате. В смисъл, просто знам, че не гледате Тесла като компания, нали, хората, които присъстваме днес групата сесия. Може би само Криса гледа. Нали, поправете ме, ако греша, мога да съм в грешка тук. Сега относно самите характеристики на вълните. Така. Относно първата вълна, акцията или коина правят движение нагоре. Това е причинено от малко група хора, карайки цената на коина да е толкова ниска, че е перфектният момент за покупка. Това кара цената да се вдигне. Просто защото са малко хора, малко хора говорят за това нещо. Вече относно втората вълна. Втората вълна, в този момент достатъчно хора са вярвали в оригиналната вълна, т.е. като първа, и смятат коина за леко наценен и взимат профит. И това причинява цената да падне, но няма да падне под предишното дъно. Т.е. да кажем, като гледаме примерно Тесла, правилото за втора вълна е просто да не пада под първа. Т.е. инвалидацията на това нещо да е втора, ако падне под първа. Това е инвалидацията. Относно третата, това е най-голямата и силна вълна, вече вниманието е на публиката хора. Повече хора намират коина или акцията и го купуват тогава и това кара цената да върви нагоре и нагоре. По принцип третите вълни, т.е. да кажем примерно третата вълна, може да видите от 1.80 стига до, ако гледаме това нещо като топ, до 19 кинта. Равно това е момента, който вече повече хора тръгват, нали, да купуват самата компания. Относно четвъртата, трейдерите или инвеститорите взимат профит, защото коина или акцията е сметната за наценена. И тази вълна се счита за слаба, защото повече хора са все още булиш и купуват дипа, така да го наречем. Да кажем, примерно и при биткоин, да дам един пример с биткоин. Всъщност... Нали, примерът с биткоин, който бих ви дал, първо да кажем, тук имаме първа, втора, трета, четвърта, пета. Мисля, че всички в група от сесия са били участници на пазара в ето този момент. Така че би трябвало да знаете по какъв начин мислят хората в този момент. И реално, ето тук, в тази секция, нали, все още се говориш, така да го кажем, за биткоин, но интересът беше доста намалял относно самия пазар. В сравнение с тази част тук. В тази част тук, между другото, на пазара, това, което се правеше, масово се говореше как стигаме стока, масово ще се говореше как това е новия, така да го кажем, бъдещето на финансовите промени, които ще се правят на света. И така нататък, вече в ето този период тези неща не се коментираха толкова много от масата участници. Но пак цената си вървеше нагоре. Просто интересът беше доста по-слаб, отколкото по време на третата. Така да го наречем. Относно петата вълна, трейдерите и инвеститорите са хванати вниманието с ненормална причина да купуват коина и се карат, когато не си съгласен с тях. Това пак се отнася за биткоин. Ако изпомнят тук в този диапазон, ето така да го покажа. В ето тази част всеки коментираше как цената ще стане 100к, как, нали, вече като им казваш, че няма да става 100к, те, нали, трябва да се карат с тебе. Имаше доста такива примери, между другото, в този момент. Имаше доста делюжено хора относно цената докъде ще стига. Нали, се говориш с 200, 300 така и така нататък. Но пак казвам, отношението на пазара беше доста различно в сравнение с третата. Okay. Просто нямаше толкова много маркетинг, нямаше толкова много неща, които да излиза. Примерно... Общо взето е
Обжето е това, което искам да ви кажа, нали, по, за разликата в третата и петата. Окей? Интереса от масата хора, като говорене е по-малък, цената върви нагоре, но хората, които все още вярват, са малко делюжено. Окей? Надявам се това да, да прави смисъл. Относно корекционните вълни, петте импулсни вълни най-често са коригирани от три вълни, които са каунтертренд на импулсите. А относно видовете корекции, има 21 вида корекционни импулси, така да го речем, корекционни вълни. Окей, са, така че корекциите са 21 вида, нали, от, от принципа ABC. Като те варират, най-простите са следните. Най-простите са, да кажем, флат, ABC, където имаме, да кажем, примерно, ако петата вълна свършва тук, може да има нещо подобно на това, където имаме A, B, C, като реално C е в диапазона между A и под 50% от A to B, така да го наречем. Имам вариант за зигзаг, който изглежда по този начин. Ако 5 свършва тук, имам A, B, C. Също така имаме и триъгълник, който изглежда по този начин. A, B, C, D, E. Това е доста често срещано. Мисля, че сте ги виждали този тип корекции, триъгълниците. Някой има ли въпроси по тези корекционни вълни или примерно за импулсивните? Най-простите са тези. Флат, зигзаг и триъгълник. Здрасти, Никола. Те са по принципи на първа и на трета и на пета вълна могат да бъдат такива корекциите, нали? Да, абсолютно да. Не, са, не въжат само за пета. Да, не въжат само за пета, да. Мерси. Сега, реални примери, които бих искал да покажа. Дори имаме един много така скорошен, да кажем, пример на BTC. На BTC, примерно, като гледаме този чарт, нали, най-простия пример, имаме 1, 2, 3, 4, 5. Окей. Това, което бих казал, по принцип, като информация, която трябва да имате предвид, примерно за петата вълна, в голяма част от ситуациите петите вълни ще свършват, ако дръпнете един фип от трета до четвърта и гледате ето това рейшио, okay? 1.3.4.1.4 и 1.2.7.2 на тяр покета, по принцип петите вълни свършват в този диапазон, на четвърта вълна. Ето това е четвърта и просто дръпате един фип на нея и равно това е таргета за пет, това е първият таргет за пет. Рано след това, какво се получава, ако дръпнем един FIB extension от хая на пета до този pullback и до този, 1.6.1.8 пада тук и точно от него баунсваме. Така че това си е напълно валидно A, B, C, който е на принципа зигзаг. Нали, това е чисто локално и най-скорошен пример. Относно таргети, това, което бих казал, да кажем примерно за трета вълна, най-често по текстбук се води, че третата вълна ще е FIP extension на първа, от първа до втора, като текстбук се води 1.6.1.8. Само че в голяма част от ситуациите в днешните пазари, където просто няма, как да кажа, няма толкова ликвидност, няма толкова волюм, има по-голяма волатилност, съответно таргетите са малко по-екстендед. Така че го имате това на предвид. В такива ситуации просто гледате, да кажем, 1.6.1.8, 2 и 2.6.1.8 и може да гледате и тройката също. Нали, като таргети. Ето тук 2.6.1.8 си сигнифицира за тройката. Това е хубав пример. Също така, относно корекцията, примерно тук чисто локално, която се е получила, е отново като зигзаг принцип A, B, C. Окей? Okay? Чисто локално. Сега съответно, примерно, за сегашното място, където сме, има доста, така да го кажем, тъй като пак казвам, има
над 20 вида корекции, така че в такива ситуации, където не е ясно дали корекцията е свършила тук, дали ще има продължение, най-просто, което мога да направим, е просто да измерим на времето. Началото на първа е на 21 ноември и пета свършва на 21 февруари. Това е 91 дена. Окей? 91 дена. Имам един въпрос към всички присъстващи. За вас логично ли е импулс, който е бил 90 дена, да завърши с корекция 17 дена? Абсолютно не. Твърде кратко изглежда. Твърде кратко, да. Твърде кратко. И също така самия импулс, който се получава на обратно, това, което аз би гледал чисто локално, нали, ако гледам по този начин, чисто локално, това, което мога да ми направи впечатление, примерно ако това е първа, втора, трета, четвърта и това да е пета, това е напълно legit count и изглежда по този начин. Втората вълна пак е нещо подобно на този ascending triangle и мога да се каже, че свършва тук. Четвъртата вълна е на принципа зигзаг, А, Б, С. И петата е просто нов импулс. И между другото, в момента голяма част от хората по Twitter и въобще по социалните пространства са доста така bullish настроени. Така че по анализ на психологията на участниците, които в момента очаква да кажем 25-27, е доста логично това да е 5. Въпрос, да. Докато си на тази тема. Би ли могъл да направиш сравнение между сентимента, между евентуална пета вълна в момента и това, което е отбелязано като трета, по същия начин, както си гледал разликите между all-time high и преди това, както по-рано каза. Тоест, смяташ ли, че в момента, да, хората са булиш, но интереса малко е намалял. Спрямо там, където си сложил 3. На този акаунт. По принцип на макро гледка тези неща е много по-лесно да се сравнят, отколкото на микро гледка. Защо? Защо да кажем примерно това, което бих казал, тази секция беше следствие на short squeeze, просто нямаше никакви лонгове тук. Ето тази секция, вече нали влизат някакви лонгове, шортовете са по-малко. Може да го пробваш, нали, това нещо, но просто аз не го правя по проста причина, че нещата, които гледаме на микро, не може да ги сравниш чак толкова лесно. Да, всъщност аз извинявай, малко се обърках, защото наистина ние го гледаме на микро. По-скоро имах предвид на малко по-големия интервал на предишния чарт, където всъщност това, което беше, го гледахме като корекция. Да, което реално е акаунта от януари до сега. Да, ето това нещо. Да, би ли могъл да кажеш, че и тук също имало такава дивергенция между това, което е 5, сега отбелязано, да, това нещо, и малко по-раното, което е 3. Което пак не е чак толкова голям интервал, а само месец и нещо. Мисля, че отговорът на този въпрос, да кажем, примерно тук, по време на петата вълна, всичките чакаха от нещо 30. От сорта. Да, 30-28. 28, всеки втори говори за 28. На мен лично това ме е проблема с 28, че всеки втори говори за това 28. На мен това ме е проблема с 28 и тогава беше и в момента е. Тоест, да кажем, честно казано, има и напреди, да кажем, от телето е в перспектив, само да изтриете неща тук. От телето е в перспектив. Дори да направиш нов връх, в смисъл да минеш над петата, може да е просто на принципа A, B, C, мога да е зигзаг, мога да е флат, но дори да направиш нов връх, пак това ти се счита за пет. В смисъл, тая пета вълна се инвалидира, да кажем, ако видиш цената, че прави нещо ето такова. Ето момент, тогава се инвалидира пет. Но дори да минеш над нея, просто мога да бъде сложна корекция. И примерът за това, че дори да минеш над петата вълна, пак мога да ти е, нали, просто слагаш B-Wave. Ако отворя, чай само да видим. Ясно, докато на точка 3 всички говориха за 30 и нагоре. Да. Ясно.
Да кажем, примерно в ето тази секция на биткоин, това, което бих дал като пример, нали, малко така по-локално, да кажем, примерно имаме първа, втора, трета, четвърта, пета, и след това, ако просто правим някакъв тип корекция на цялото това движение, тя ще бъде просто A, B, C, примерно, и просто на принципа зигзаг, но тук примерно B е над пета. И това пак си е legit count, в смисъл това пак си е валидно. Нали, тук имам малко ситуация count в count. Какво имам предвид count в count? Това, което казах, като гледате импулсни вълни, примерно на макро таймфрейм, на макро таймфрейм да кажем, това нещо изглежда по този начин. Нали, просто за референс да ви го покажа. Нали, тук трета и четвърта е на принципа flat, A, B, C, и вече от четвърта до пета просто е на микрокаунт. И е хубаво да ги разделят тези секции. Нали, примерно с тест от това, което показах, този микрокаунт на пета, това нещо е същото и тук. Съответно, тук имаме и още един валиден каунт, в смисъл каунт вътре в каунт. 1, 2, 3, 4, 5. Това пак е валидно. Всичките тези неща са валидни и просто се слагат едно върху друго. Сега примерно тук четвърта вълна, ако минем на един час. Ако ми зареди, да, чакайте да има 4 часа. Сега, примерно тук четвърта вълна е на принципа това нещо с триъгълника, което показах. Okay. Имайте на предвид, че четвърта вълна по принцип ще е на този принцип, ще е триъгълник, четвърта вълна. Много често ще е триъгълник. Примерно тук е по този начин. A, B, C, D, E. Okay. И след това ви започва новия импулс. Та, по принцип за триъгълниците просто ползвате това нещо. A, B, C, D, E. И като говорим за Elliott Waves, който иска да ги използва, просто да си ги добави тук в Favorites. И най-често това, което ще срещнете, нали, като използване, ще бъде ABC, ABCD, нали, просто за триъгълниците и за Simple Correction. Някой има ли въпроси по това нещо? Предполагам, може да изникне някакъв въпрос за оверлапите, тъй като тези неща се наричат оверлап. Нали, този микрокаунт в този каунт и вече на макрокаунт. Аз имам няколко въпроса, но ако искаш може да ги оставим за за цялата Q&A сесия, но да кажем, едно от нещата, което ме интересуват, е всъщност как е най-добре да се използва това нещо при трейдинга. Тоест, ако избереме даден асет, примерно Тесла, на някакво полупроизволно ниво в миналото и си харесаме, да кажем, дневния чарт, и търсиш, примерно, някаква по-дългосрочна лонг позиция, кои времеви интервали би започнал да използваш, за да им слагаш каунтовете, колко такива каунта би слагал каунт в каунт? И след това, каква би ти била логиката за търсене на трейд? Примерно ще кажеш, търса следващата, как се казва,
трета вълна или следващата пета вълна, примерно ако гледаш само за лонг позиция. Mm-hmm. Горе-долу това ми е единия въпрос. Това е супер въпрос и веднага ти отговарям. В смисъл показвам ти директно моят чарт и какво на у нас правя с тесо. Така. Само да скрия тези неща. Окей. Okay. Сега, примерно, моя макро акаунт на Tesla изглежда по този начин. Окей. Okay. Имаме първа, втора. Само да, нали, да подчертая. Макро акаунта ми е в жълто и акаунта, който е вътре в акаунта, е в зелено. Имаме първа, втора, трета, четвърта, пета. И това потвърждава цялата тази секция. В смисъл това си е, нали, потвърдено. Вече влиза в този sideways period. Вече от този момент влиза в този sideways period. Нали? И вече след това имаш първа, втора, трета, четвърта, пета. Тук на log scale правиш това движение, което е, как да кажа, не е, нали, триъгълник, това се води, води го по различен начин, като патърни, мегафон или нещо друго, но пак е от типа корекция, нали. Да, десенник, броденник, което. Да, нещо такова, да. Но типа, нали, корекционно движение. И по принцип си отговаря, нали, първа, втора, евентуално това да е трета и след това да имаш четвърта. И реално, примерно, аз по какъв начин ги мисля нещата. Като го имаме то акаунт на, нали, като идея, плюс това, ако реално това е петата вълна на макро, в смисъл на макро имам преди 10 години, ако за 10 години това е петата вълна, корекцията, която аз ще търся, е поне 2 години, 3. Окей? Okay? И като го имам това нещо на предвид, т.е. да кажем 21-ва топ-аутваме, ще търся корекция до 20-24 или 20-25 като време. Тъй като, пак казвам, ако имаш нещо, което е било импулсивно 10 години, поне една трета ще бъде корекция. Поне 3 години ще бъдеш корекция, като минимум. И т.е. съответно, като го търся това нещо, ще търся корекцията да бъде 900 дена, горе-долу. И в случая, като търся корекцията на макро таймфрейм да бъде 900 дена и да продължим така надолу да си коригираме, просто, нали, на макро нещата, които се случват. Съответно, примерно, това, което аз съм направил, ако дръпна един фип от този low до този high, то спада там. И ако дръпна един CR pocket, да кажем, от този low до този high, той спада пак там на golden pocket. И за мен е логично петата вълна да свърши там, т.е. Tesla да бъде между 70 и 60 долара, като инвалидацията за мен е ако мине над 240. И като имам това нещо напред, вече си правя технически анализ. Технически анализ ми показва ето тези неща. Okay, имаме този parallel channel. Може да си видим примерно midline, как е респектнат един път, втори път. И вече оттам, примерно това, което аз съм видял, е, че имаме weekly order block тук. Който weekly order block изглежда по този начин. И съответно, нали, тапнали сме го и сме бектестнали parallel channel low и за мен е четвъртата вълна да приключва тук. И съответно да си хедва надолу към 70 кинт. За мен е това е логичното. И примерно като търся трейд, го гледам по този начин. Просто като имам наприличен на макро таймфрейм, това ще продължи надолу. И ако търся някаква по-хай таймфрейм позиция, гледам нещата, които имат най-голям конфлуенс. Тоест тук имаш parallel channel, имаш order блока, също така като key level-и, имаш това weekly дето фейлваш да го клемнеш, имаш и отгоре това monthly. Та реално, чисто от към TA, от към хоризонтали, ако беше реклемнал това monthly и беше си го ходвал като support, най-вероятно този сценарий ще да се инвалидира. И ще да се гледа не като продължение на доза за 70 кинта, ще да се гледа просто на принципа A, B, C. И целият филм, нали, да свърши, нали, да няма повече downside. Но заради тестовете и заради rejection, който го прави тук, на Tesla конкретно, аз съм на това мнение, че просто продължи към 70-80 кинта. Добре, значи, връщайки се на процеса, когато ползваш Elliott Wave, това, което разбираме, че примерно избрал си да трейдваш weekly графиката, седиш само върху weekly графиката, нанасяш един акаунт, който ти е основния, втори каунт, който са ти вътре, примерно трета и пета вълните bullish, също ги нанасяш докато седиш на weekly каунта. Mm-hmm. И по същия начин, после като гледаш и корективната фаза, пак нанасяш вътре в корекцията 1, 2, 3, 4, 5 обаче обърнато, пак без да сменяш времевия интервал.
Да. Аха, добре. И тогава впоследствие се опитваш да предвидиш дали следващата вълна ще ти бъде примерно четвърта или пета, нагоре или надолу. И това ти дава просто някакъв байъс да търсиш лонг или шорт позиции в съответния интервал. Да, абсолютно да, абсолютно. Тоест, ага, примерно пак казвам, нали, на weekly time frame, ако беше рекламирал този parallel channel, най-вероятно просто този сценарий с, нали, тая долните нива, може би щеше да се инвалидира най-вероятно, ако цената правеше това нещо и беше задържал в този диапазон. Ти спомена за price таргетите с TR pocket-а, относно времевите съотношения, ако корекция само колко беше твърде кратка спрямо целия 1, 2, 3, 4, 5, колко е окей, за да кажеш, колко корекцията е окей като съотношение спрямо вълните, за да кажеш, това ще коригира, да кажем, до 2024-2025? Да, веднага казвам, значи по принцип, по правило, корекцията е два пъти по-дълга от импулса. Корекцията е два пъти по-дълга от импулса, това е по правило. Вече има такива ситуации, където ще отнеме по, как да кажа, по-ниско като време, но примерно тук просто, ако следвам тази логика, ако импулс е бил 10 години, да има 20 години корекция, малко ми е тумъч, честно казвам. Имайки предвид днешната обстановка, да, която живеем, в смисъл, че нон-стоп се принтират пари, че нон-стоп влизат пари в тези пазари и рано като имаш просто повече паричен поток, те трябва да се налеят някъде. И, нали, по тази логика за мен лично няма как да има 20 години корекция на примерно на този актив. Нали, но това е правилото. Примерно ето тук може да забележиш от втора до трета импулс ти е бил 777 дена. Вече самата корекция продължила 1700 дена. Тук от началото на първа до края и е 139 и корекцията продължила 616. Тоест може да забележиш просто как самите корекции са доста по-дълги от самите импулси. Mm-hmm. И, нали, примерно тук от четвърта до пета е 889. В случая, ако следваме, нали, тази логика, да кажем от четвърта до пета, ако това нещо е 880 дена, най-следващото по 2 е 1600 дена. 2026. Аха, ясно. Значи ти гледаш това ABC като корекция по-скоро на пета вълна, не на цялото 1, 2, 3, 4, 5. Кое е ABC? То, както е класическото, като свършиш от 1 до 5, след това, нали, ако е simple correction, ABC в случая не е simple correction, но то е корекция само на пета вълна един вид, а не на цялото от 1 до 5. Все още не е ясно. Ако ще бъде този сценарий, ако ще бъде този сценарий, където просто, извинявай, да поправя малко тук цвета, ако нали, петата вълна свършва тук на тези, така да кажем, bearish импулси, ако на bearish импулсите петата вълна свършва тук, значи реално просто започваш нов bull цикъл, който би изглеждал по този начин, който ще имаш първа, втора, вече трета, четвърта, пета, да променят цвета, да стане зелен, да значи bullish. Т.е. те се оверлапват, а не да, е оттам да кажеш едно отново и отново едно, две, три, четири, пет. Да, абсолютно да. И вече, нали, по този начин това ще бъде супер сайкъл, тъй като започваш новия супер цикъл. Ох, добре, то извинявай, малко по-сложно, отколкото си мислех, разбрах сега май. Да, това щеше да бъде следващия ми въпрос, след всяка корекция ли веднага започва нова 1 до 5 вълна, но те всъщност се препокриват, а не, да, не са една след друга. Да. Добре, окей. Okay. Като примерно тук това, което мога да имаш предвид, че нямаш гаранция, че втората вълна ще свърши тук. Нали, толкова напреде, може да имаш някаква идея, нали, какво ще случи толкова напреде, но не е хубаво да си сигурен в това нещо. Защо ти го казвам това? Защото реално това, което може да се получи като сценарий, окей, е хубаво да се има на предвид, че просто да кажем, примерно, цялата тази секция, която ще се образува, евентуално, да е на принципа A, B и да е на принципа зигзаг. И т.е. да продължи надолу, да, и да имаш нова корекция надолу. Да, и да бъде голяма корекция на цялото 1 до 5. Да, е, да, точно да. Добре. И вече примерно като таргет мога да бъде нещо е такова.
на лице да свърши тук и вече следващите неща да са... Ама okay, пак казвам, примерно да. За мен е, гледам нещата така малко логично. Примерно логичното за мен е, не е това нещо да се случи, тъй като просто има много пари в икономиката, много пари трябва се наливат, много стоп влизат нови пари. И за мен е, тази акция, Тесла да падне до 11 долара, не ми е много логично. Да, да. Ясно, с две думи, да, ти си решаваш, че да кажем на тази зона около 60 долара, примерно, в случая ще търсиш лонг позиции, си ги търсиш по класическия TA, просто гледаш да. Маркет структура и консолидации, патърни и така нататък и ако конфирмнат, си влизаш. Да, абсолютно. И това, което трябва да имаш на предвид, че като го имплементираш по този начин Elliott Wave в технически, нали, в анализа си, като го имплементираш по този начин, е хубаво примерно за такива макро неща да ги гледаш повече на спот. Тоест да кажем, примерно тук няма да, нали, примерно ако гледаш нещо на крипто, няма да отваряш байбите и да го търгуваш, не просто ще го купиш, нали, ще ги действаш по този начин нещата. Идеята е да държиш асет е доста по-дълго, окей? Okay? Да, това нещо, да, да. Го купуваш на спот, ти ще го държиш... Години. Години, да. Буквално години. Просто защото гледаш нещата на много макро таймфрейм. Ясно. А Elliott Wave работи ли за ETF-и? Дай ми един ETF. Мога ти кажа на real estate. Но... Дай на тея, които са commodities. Мисля, че GOOK или с U. GLGUG. Ама и беше... А не, това е друг. Нищо, да, може и това. Това е Clean Water, това е друг ETF, дето е също интерес. Само, че не искам, да. не искам... Всъщност това какво е? Милано? Окей, okay, Милано. Еми, УС е принципно е най-такова. УС е? Лондонското. Е, това го бях квази-трейднал, така да се каже. И ми излезе. Акции на компании, които се занимават с пречистване на вода. Mm-hmm. И то си е ETF. Не? Доста акции са вътре. Не му е много дълга историята, но... Да, няма много история, но примерно тук това, което ми впаря впечатление, в момента, който излиза той ETF, имаш пуш нагоре, след това имаш пуш надолу, след това имаш някакъв пуш нагоре. За мен, примерно тук няма как да направиш първо, второ. В смисъл това не е окей, защото просто второто пада под първо. И го нямаш това сценарий. Да. Да. Добре, може някой друг, но окей, ти ако кажеш, че просто си окей да го правим на ETF по същия начин, ясно. Чакай да видим, тук мисля, че просто не е изчистено, не мисля, че е добър пример, не е изчистено въобще. Нали, тази секция не ми харесва по какъв начин е направена. Но предполагам просто това нещо е в някакъв тип, някакъв тип корекции се водят тук. Нали, нещо, най-вероятно мога да е просто нещо A, B, C, нали, нещо такова. Мога да е нещо такова. Не е изчисто, но и тук на Елиът нещо не мога да кажеш. Това, което казваш, че някой път има някакви моменти, дето нямаш достатъчно данни, че да дадеш някакъв сценарий. Наистина, тук няма как да дам абсолютно никакъв сценарий. Okay. Да кажем, примерно Excel, така. Чакай да видим. Имах и много хубав LTF на него, но както да мисля, че... Беше друг актив, пак беше за Real Estate-а. Както е, не мога да сета баш за какво беше. Беше пак нещо за Real Estate, имаше история от 2007 година и там LTF беше перфектен. Ако някой мога да каже кой ETF се занимаваше с Real Estate обратно в 2007 година, тъй като съм забравил, имах един много хубав LTF на него като пример.
Но както е, не е важно. Друго нещо е сещаш да питаш? Това е за момента. Най-ключовите неща си ги изясних. Мерси. Окей. Ще продължиш с презентацията. Нали, пак само да кажа относно корекционните вълни. Има 21 вида. Най-простите са флат, зигзаг и триъгълник. Това са най-простите. Сега като имплементация, това което бих казал, импулсивните вълни 1, 3 и 5 имат вътрешна subwave структура, това което показах, и винаги когато анализирате нещо, започвате с едномешната графика, за да видите цялата история. И вече оттам зумвайте вътре да видите какво се случва. Сега, вълна като правила, вълна 2 никога не трябва да пада под старта на вълна 1, вълна 3 трябва да е по-дълга от вълна 2 и вълна 4 не трябва да пада под старта на вълна 3. Също, вълна 5 трябва да е над 0,382 FIP на вълна 4, ако е по-ниско се счита за фейлната вълна. Сега да задълбая малко в това нещо. Какво имам предвид? Ще има моменти, където ще имате фейлната 5 вълна. Да кажем, като дръпнем един FIP от high до low и гледаме само 382. Okay. Гледаме само 382. Вълна, пак казвам, вълна 5 трябва да е над 0,382 FIP на вълна 4, ако е по-ниско счита за фелната 5. Тоест има ситуация, където 5-та ще свършва тук. Тоест имате ситуация, където 5-та вълна просто е фейл и няма продължение нагоре. Нали, има и такива ситуации. Нали, игнорирайте тук този импулс, да кажем, ако пета вълна беше свършила тук, ще счита за фейлнат и ще бъде много голям weakness това нещо. Просто има такива ситуации, хубаво да се знае. Не е често срещано, но е инсайт, който е полезен, просто да го имате напредвид. Вълна трета, относно вълна трета, това което ще кажа, е, че никога не трябва да е най-къст между всичките вълни. Вълна трета никога не е най-къст. И ако нито едно от тези правила не е спазано, то наблюдаваш корекционна структура, а не импулсивна. Под правила имам предвид тези. Вълна 2 да напада под старта на вълна 1 и вълна 3 да е по-дълго вълна 2. И вълна 4 никога не трябва да пада под старта на 3. Ако тези правила са нарушени, гледате... гледате корекционна структура на импулсивна. Сега, също така имайте на предвид, че третата вълна не е задължително да е най-дългата. Окей? Okay? Какво имам предвид за това нещо? Да се върна ето тук. Всъщност. Така. Един час. Примерно да кажем, ето примерно, нали, ме питах по какъв начин се имплементират. Пример, който ще дам, нали, тук имаме първа, втора, трета, четвърта, и като гледаме таргет за пета, това, което казах за FIBA, okay, таргетът ще бъде тук за пета. И вече от тук гледаш по някакъв начин да влезеш. Сега, примерно, тук най-простите трети swing failure pattern, само че петата вълна свършва с един rising wedge. Под rising wedge имам предвид, свършва с това нещо. Окей. Okay. И примерно тук това, което трябва да имаш напред вътре в самия rising wedge, това, което казах, третата вълна не е задължително да е най-дългата. Примерно тук да кажем, имаш първи пуш, имаш втори, имаш трети, нали, първи, втори, трети пуш. Т.е. първа импулсивна, втора импулсивна и трета импулсивна. Нали, това, което казвам, имаш първи импулс, втори импулс, трети импулс. И тук, примерно, третата вълна не е, как да кажа, не е най-дългата. Така да го нарека. Окей. Okay. Да, най-дългата е първата. Да, тук в тази ситуация, да.
просто вълна 3 трябва да е по-дълго от вълна 2. Okay. И пак казвам, вълна 3 никога не трябва да е най-къста, но не е задължително да е най-дългата. Примерно мога да имаш пета, която е по-дълга. Просто е важно третата да не е най-къста. Тоест да кажем, мога да имаш пета, която е по-дълга от трета и това пак е валидно. Но ако имаш ситуация, където трета е по-ниска от първа, тогава е невалидно. Окей. Okay. И също така да вметна, че това нещо може да се гледа като A, B, C, D, нали, на този принцип като триъгълник, т.е. да кажем A, B, C, опа. Или да бъде по този начин. Okay. Някой да има въпрос по тази неща? Когато решиш, че е приключила една вълна, опитваш ли се, и ако да, доколко да прогнозираш какъв тип корекция би следвала от тези 21 възможни корекции? Да, или постепенно да. Просто ги инвалидираш като се развиват? Абсолютно, да. Значи, виж, мога да... Значи, примерно в тази ситуация, нали, примерно 1, 2, 3, 4, 5, нали, след това първото нещо, което би гледал е просто simple ABC. Okay. Това е ABC, съответно мога да е флат, мога да е зигзаг. Нали, примерно, нали, това ти е зигзага. Нали, това, което показах. A, B, C. Нали, това ти е зигзага. Само че, примерно това нещо, ако беше флат, щеше цето да свърши просто ето тук. В този диапазон. Нали, случая като пада чак тук, просто гледаш много за зигзаг. Като таргет и примерно това, което е проблем, за зигзага гледай 1-1 и 1-6-1-8. Т.е. да кажем, примерно е това нещо. Всяка корективна вълна си има свой FIB count като таргети. Да. Ако не го оцели, търсиш други корективни възможни. Да. Примерно тук мога да гледаш, да кажем, примерно мога да гледаш външния Golden Pocket като extension, също така 1-1 и 1-6-1-8. Нали, мога да гледаш тази неща. Добре, а сега тук ако е ABC, ти пак имаш Market Structure Change след това, може ли това пак да е част от друга корективна вълна или вече гледаш ново 1 или 3 нататък? Тоест да, слагаш си сито, където ти е в момента. Това ти е предишния пивот на 4-часовото. По-скоро. Че имаш предвид, кое ABC-то свършва тук ли? Еми, да, ти си гледал примерно ABC, което свършва тук, обаче гледайки следващите два импулса надолу и нагоре, можеш ли сега да кажеш, че всъщност е друг тип коригираща вълна? И да смениш някой друг от 21-те типа коригиращи вълни. И да твърдиш, че това, което виждаме в момента, все още е част от корекцията. Просто не е било просто simple ABC. Ами, имайки напред дата, която в момента имаме, аз съм мнението, че просто имал си един път ABC, но също така мога да си в комплексно ABC, което ABC, просто това е вътрешно. Тоест, това е вълна А и вече трябва да слагаш Б и С. Само извинявай, промена тези неща. Тоест да кажем, имаш един зигзаг, само че този зигзаг ти е част от по-голям A-wave. Okay? Ти имаш A-wave, след това имаш B-wave, след това имаш C-wave. Ясно, т.е. пак би гледал същия тип корективна вълна, но би ги стаквал един върху друг като фрактали. Да, като примерно мога да е флат, мога да дойде тук, мога да дойде малко под него. Мога да бъде и зигзаг. Нали, пак е валидно.
Ага, разбрах, разбрах. Добре, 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 мерси. Но като логика, нали, най-просто казано като логика, нали, извинявай, просто може така малко да се обърка в нещата, просто защото не съм много, нали, симпъл за обяснение, но това, което казах, че има съб-лейвове вътре в лейвовете. Тоест, да кажем, имаш по-голям A-wave и вътре в този A-wave имаш корекция от ABC. Надявам се това да има смисъл. И примерно B-wave-а, ако минеме на 15 минути интердей, може да забележим. 1, 2, 3, 4, 5, като примерно четвърта вълна ти си имал вътре корекционна структура ABC. Имал си корекционната структура, т.е. това си е валидна корекция и нов импулс. Дори чисто визуално може да направим впечатление. Имаме импулс, след това имаме корекция. Имаме импулс, имаме корекция. Имаме импулс и дали вече свършва, тъй като вече си имал 3 импулса. Може да забележиш импулс. Имаш първи, корекция доста дълго. Имаш втори импулс, корекция. Нали не е чак толкова дълго, но пак е legit. След това имаш нов импулс. Т.е. вече си имал 3 импулса. Дали този импулс ще продължи нагоре, т.е. дали цената ще направи нещо ето такова, това, нали, никой не може да го каже от LFT в перспектив, не може да ти бъде казано, но като структура това си е валидно да бъде B-Wave и това да бъде петата вълна на този микроакаунт. И вече като имаш това нещо на предвид, нали, това, което казах, ако сме в по-сложна корекция, която да бъде A, B и нова корекция надолу, която да бъде за C-Wave, нали, това си е legit sub-wave структура за B-Wave. Добре, тогава ако гледаш това като пета вълна, или, нали, ти може и да си на някой друг асет и просто гледаш една вълна, но си доста убеден, че това е някоя вълна, в случая пета. Как би решил, че вече започваш корективно ABC, примерно по маркет структура, да кажем, в случая правиме още едно пушче нагоре, затваряме над този пивот, така че маркет структура си остава bullish и след това го чейнджваме надолу с change of character. Това примерно би ти подсказало, че вече започваме ABC. По какъв начин ме питаш да различиш дали това е пета ли? Ти знаеш, че е пета, но кога ще кажеш, окей, пета приключи, вече сме започнали ABC? Значи първо нещо, което би гледал е примерно, това, което аз би гледал е за някакъв тип дивергенции или някакъв sign of weakness. Нещо такова би гледал аз, тъй като за момента, за сега има напред, че нямаш sign of weakness. Нямаш sign of weakness, нямаш някакви абсорбации на лонгове. Масово все още мисли, че да, може да видиш как е тук шортовете си ейпват. Та все още го нямаш то sign of weakness. Аз би гледал за sign of weakness. Ясно, да, ще си използваш класическия ETA, просто за да прецениш дали пета вълна свършва или предстои да свърши. Да, добре, абсолютно. Окей, окей, окей. Мерси. Но вече като имаш това нещо на предвид, пак трейда, който ще направиш, ти ще гледаш да го държиш една идея по-дълго. И ще гледаш просто тейк профита, който взимаш, да го, как да кажеш, не да го отлагаш, но не да бързаш да го взимаш. Това имам предвид. Няма да бързаш да взимаш тейк профита, ако тръгваш да ревърсиш това движение. Тоест, да кажем, примерно, ако взимаш някакъв шорт на 24-500-600, няма да си взимаш тейк профит тук на 22-500, ми ще гониш да кажем, ето тук е тази част, 20-21, нещо е такова. Просто да гледаш да го държиш малко по-дълго като време. И пак да, казвам... Ще гледаш за двойно време на цялото 1 до 5. Да, да, така да го кажем, да. Ясно. Добре. Но... Примерно тук това, което трябва да имаш на предвид, защото е малко трики за тази секция конкретно. Само да ги скрита неща в тази папка. Окей, тук това, което трябва да имаш на предвид, че може да си просто 1, 2, 3, 4, 5. И зигзага, ако това е действителност, да е пресечил цялата корекция тук. Дори pullback-а, който имаш, може да е просто 1,
две и вече да пръщ нов пулс нагоре. Това също е на маст. Мисля, това също е на, нали, на маст. Това, че не е най-логично от към време, не е най-логично от към време, но примерно тук това, което трябва да имаш на предвид, е примерно третата вълна, от 2 до 3 е 33 дена. Обаче от 3 до 4 е 11 дена. Тоест, мога да видиш как не е баш picture perfect. Ясно. Нали, казвам го просто да се има на предвид, защото аз мога да кажа правилата, но не всичко е, как да кажа, не всичко е picture perfect. И затова пак казвам, трябва да умееш да си смениш биаси и трябва да си окей с емоциите. Тоест да кажем, тук трябва да си наясно, че всъщност мога да правиш това нещо, мога да слагаш втора, но също така може да си на този комплексен ABC сценарий, който казах. Нали, примерно тук subwave-овете си отговарят, нали, това, което показах, тук subwave-овете си отговарят тази секция, а само че корекцията, която може да последва, да е просто втора вълна на нов импулс нагоре. Да. Да, това съм гледал до сега, че всички си правят два или три сценария и ги следят паралелно, което е още едно ниво на комплексност. Да, да. И аз и с това започнах. Просто Elliott Wave-а са advanced TA, който е окей, трябва да си наясно с останалите неща. Трябва да си наясно как да разпознаеш контекст, трябва да си наясно по какъв начин да разпознаеш sign of weakness или sign of strength. Примерно да кажем това, което ме пита, нали, за петъл, на какъв начин да разпознаеш. Ако изгубиш някакъв key level, тук мари структурата още не си е променил. Ако имаш някакви bearish absorption, или ако имаш страшно много лонгове, които дейпват баш на върха. Примерно тук това нещо го нямаш. Нямаш лонгове, които дейпват баш отгоре. Ако минаме 15-та минута. Малко е. Нямаш много. Да, имаш някакви имбаланси, но това е напълно нормално. Дори мога видиш, че баш в горния кендо имаш минус 7,9 милиона делта. Тоест, не е да кажем някаква позитивна, къде да имаш трапнати хора. Нали, това би гледал аз. Плюс това има на причето като контекст. Равно какво се получава за последните 48 часа. Мога да видиш, че сценария е сравнително един и същ при всеки един от тези лейбове. Окей, значи, неделята формирахме този супер булиш CVD. От него си пушваме нагоре. Okay. Вече си пушваме и по времето на всеки един от, как така да го кажа, само една секунда. Примерно ако ида на вчера вечерта в ето тази секция. Okay. Това, което мога да имаш на предвид, че примерно тук отдолу, това, което мога да забележиш в ето тази част, е, че имаш много шортове, които ейпват. И след това вече ти идват банкинг баланс и някаква сила, която да тръгне да ги сквизва. И съответно те са гориво за нагоре. Окей, имаш гориво за нагоре. След това тук в тази секция пак имаше много шортове, които влизаха. Ето в тази секция. Ето така като зумна, трябва да се вижда по-добре. Имаш нови шорти, които съответно ги сквизнахме и тях. И съответно, примерно, този сценарий ми ще се повтори днес сутринта, ако не ме лъжа паметта. Да, ето тук. Нали, нямаш някакво bullish CVD, така да го кажем. Но преди това имаше bearish CVD, съответно си имахме дроп. Но пак масата от шорти, които влизат, в ето тази част. И имаш баш на дъното минус 11 милиона делта. След това ти идват buying imbalance, идват и позитивната делта тук някъде и просто ги сквизваш тях. И просто short squeeze след short squeeze. Съответно, не мисля, че трябва да повтаряме, така да го кажа. Това нещо може да се повтаря и тук. Примерно тук мога виж на този кендъл, имаш 7,9 милиона делта. Що да не ги сквизнеш тях и да направиш един нов хайп, да, на принцип, примерно swing failure pattern или нещо да промениш, да покажеш някакъв sign of weakness или да оставиш пазара да си покажа ръката, така да го кажем. Нали, не е нужно да епваш сега.
Да, и това го прави всичкото, докато си мислиш отзад за контекста на коя вълна сме в момента, като най-вероятен сценарий. Това е ключово. Да. Ясно. Нали, чисто локално, това на LG. Вече от кантарите, примерно, какво мога да гледаме. Примерно... Примерно one-to-one, мога да виж, че идва малко отгоре. Примерно B-Wave и F-5-Wave мога да дойде там. На 24861. Примерно мога да дойде там. Затова казвам, като гледаш за някакви такива key reversal, не е нужно да ипваш веднага. Просто е нужно да оставиш пазари да си покажа ръката. Нали, ако говорим за тези по-малките таймфреймове, вече на по-големите таймфреймове е малко по-лесно да се предвидят тези неща, но на микро таймфреймовете просто е стърпелив. Някои въпроси? Окей, гледам, няма въпроси. Общо взето да направя едно съмъри на цялото това нещо. Пак казвам, за първата вълна, по принцип, акцията или кой направя движение нагоре и това е причина от малко група хора. Окей, малко група хора, малко хора знаят за това нещо и цената върви нагоре, нали? Реално това е перфектен момент за покупка, но е малко по-риски, тъй като, примерно, асета те първа е излезнал. Нали, примерно това, което бих казал аз, и просто малко по-рисково. Така. Относно втора, в този момент достатъчно хора, които са вярвали в оригиналната вълна, смятат койден за наценен и взимат профит. Това причинява цената да падне, но няма да падне под предишното дъно. Относно третата вълна, това е най-голямата и силна вълна и вече вниманието е на публиката хора. Повече хора намират койден или акцията и го купуват тогава и това кара цената да върви нагоре и нагоре. Относно четвъртата, трейдерите взимат профит, трейдерите или инвеститори взимат профит, защото коин или акцията е сметната за ценен. И тази вълна се чита за слаба, защото повечето хора са все още булиш и купуват дипа. Това също така 21-ва между другото, когато имахме този пулбек на макро на BTC, когато имахме този хубав пулбек, масово по Twitter хората между другото пускаха статуси buy the dip и така нататък. Този тип изказвания е хубаво да ги наблюдавате. Защото пак казвам, Елиът е анализ на масовата психология на хората, просто е хубаво да сте наясно с техния сентимент. За петата вълна, трейдерите и инвеститорите са хванати в вниманието с ненормална причина да купуват коини и се карат с тебе, като не си съгласен с тях. И точно това е момента, който кой не е най-наценен. Да погледнем един пример, който искам да ви покажа. Шиба, всъщност, да, Шиба Ино. На кой екшенч излезе Shiba Inu? Кой беше първи екшенч, дето го лисна това нещо? Някой може ли ми кажеш Binance? Кой беше? Най-вероятно го има и отпреди това, но Binance е вероятно с най-голяма, най-много данни. Ето е. Да, мисля, че е това. В този момент, между другото,
В Холандия имаше по спирките, това, което ми казаха, ми бяха пращали като снимки. В Холандия по спирките хората бяха пускали реклама на Shiba Inu. Мали. Та... Точно в този момент, пак казвам, има ненормална причина да се купува това нещо, когато не си съгласен с тях, хората се карат с тебе. Примерно на мене мои познати ми бяха звеняли тогава и купих Shiba Inu, стане долар или нещо такова, някакви такива глупости бяха, аз съм някакво, защо бе брат, защо го правиш нещо. Е, ме, как така, те се карат с тебе, разбираш. Та, пак казвам, анализ на психологията на участниците на този пазар. Нещата са преко свързани. Нещата са преко свързани, без значение, без значение кое. По същия и, начин... Само да ти кажа, имаше в щатите на едни огромни сгради, отгоре въртяха светещи реклами. На Shiba Inu, ли? Да. Та ето, поредния хубав яко пример. По същия начин, добър момент за продажба на Nexo беше, която цяла София имаше билборди на Nexo. Ей, да, това си помислих. Абсолютно да, абсолютно. Това беше fifth wave на Nexo, брат. Да. Аз си го мислех, disclosure, аз имах позиция в Nexo и я продавах до преди да стане чак толкова хайпнато в София, защото малко по-рано му беше върха. Mm-hmm. Но като гледах как минавам и в един момент си викам, вече нали, съм се отървал, обаче гледам тук има тук и си викам, сега ако имах, че щях да продавам точно заради това. А между другото, какво стана с Nexo, че аз нещо съм изгубил филма? Накрая какво стана? Платиха си глоба, изнесоха се от щатите, а пък българската прокуратура остана малко ни в клин, ни в ръкав и малко се потули цялата работа. Ама хората взеха ли си парите, не си ли взеха? Не е имало проблем с... Не е имало банкрън или проблем с парите на хората изобщо. А какъв беше проблем? Проблема беше, че удариха ги от прокуратурата, защото, как казаха, били засекли някакъв човек да прави транзакции към Русия, да мек транзакции под санкция, използвайки нещо на Nexo. Което, нали, те може изобщо да нямат нищо общо с това нещо. И после почнаха допълнително да излизат информации за това, как всъщност голяма част от формиралите Nexo били свързани с Демократична България, с тия демократичните партии. Да. Давали са им дарения, публичните, те си ги има и такова, така че излезе политическата окраска на целия удар и сега много бързо се покри, след като те си платиха глобата и отщатите изгледа ги оставиха на мира. Mm-hmm. Тъй, че в момента никой не говори за това, изчезна за 2 седмици. Скандално е. Кажи, иначе за шибата самия Даниел от Чер Чемпионите, той има едно да видя на темата, което включително едното беше булиш и там беше хващал разни движения. Така че чисто към спекулации и търговия, дори той го е правил, да. За Nexo? Не, за Shiba. Това, което сега аз исках да кажа за Shiba, по принцип има някакви варианти да се предвидят те неща с мемекоините. Значи, примерно аз, април, всъщност не, февруари или март бях купувал шип и акита. Ако някой е чувал акита. Бях купувал от един китайски екшендж, много нашано. Цената беше някъде тук, нещо такова беше, тук беше цената. И след това гръмна. И аз съм някакво, направих на парите. Обаче, понеже беше шано екшендж, нещо, не мога да спомня даже името, беше такъв много шано екшендж. Тя ли ги извадиш добре? Слушай, какво става? Викаме, сега направихме парите. Превъртяхме играта, ще купувам билети и заминавам за някъде. Видиш, правя си плана вече къде ще ги изхарча. Какво се случва? Влизам аз в екшендж да продавам. Брат, излизам и едно съобщение, нашия екшендж беше хакнат и не може да ви дадем достъп, докато не пригледаме абсолютно всички детайли. И брат, аз го купувам някъде тук цената, някъде тук в този диапазон и първо то гръмва е тук. И аз в момент, който имам достъп до този екшендж, се случва този момент на 10500. На 10500 и той се качи, брат, до 20 и аз го продавах. И беше нещо от сорта на, да я знам, че 1,5x вместо е толкова големия процент.
Да, като купувате такива мекоини, примерно, моят съвет е просто да ги купувате от някакво legit място, което може да си ги трансфернете по някакъв начин. Иначе има варианти да се предвидят тия хайп филми. Има с такива meme waves. Да. То май трябва да ги взимаш през Uniswap и да си ги държиш MetaMask, тия неща. То не знам дали имаше. Не знам дали имаше шип тогава даже в Uniswap. Или на Binance Chain или. Не знам, имаше някакъв вариант, ама беше едно от двете. Не мисля, че го имаше на Uniswap все още. Мисля, че беше само на Binance Smart Chain или нещо такова. Еми. Пак че си излязал. Да, но общо взето, нали, това, което искам да подчертая, нали, че петата вълна идва тогава, когато масово има някаква ненормална причина да се купува това нещо и когато ти се караш тия хора да не влизат, те няма да са съгласни с тебе. Да. Нали, това е най-важното, което искам да подчертая. Да се върна на презентацията. Относно корекционните вълни, пък казвам 5 импулсивни вълни нагоре, най-често коригирани от 3 вълни, които са каунтертренд на импулсите. Като вида корекционни патърни, имаме на 21 вида, но най-простите са флат, зигзаг и триъгълник. Okay? Примерно с BTC супер локалния пример, който ви показах, нали, е с този зигзаг, който свършва на 1618. Нали, като таргети на зигзаговете гледайте 1618 и 1-to-1. Това са най-чести таргети. Флата няма таргети, тъй като той може да дойде малко под А. Или една идея е да направи SFP на него или failed auction под него. А може също така и да бъде в, да кажем, в този диапазон. Ето тук. Малко нали, преди началото. Нещо ето такова. Надявам се да... Е така ясно визуално, какво точно е предвид, нали, в тази част. И триъгълниците. И пак да кажа относно имплементацията, импулсивните вълни 1.3.5 имат вътрешна subwave структура и като гледате някой асет, започвате с едномесечната графика. Като правила, вълна 2 никога не трябва да пада под старт на вълна 1, вълна 3 трябва да е по-дълго от вълна 2, вълна 4 никога не трябва да пада под старта на вълна 3. Вълна 5 трябва да е над 0.382 FIP на вълна 4, ако е по-ниско се счита за фейлната пета, тъй като има такива сценарии. Не са често срещани, но ви го казвам пак да го имате на предвид. Може да има моменти, където петата да е под третата. В смисъл има такива моменти, нали? Не е, как да кажа. Не е често срещано, може би между 5 и 10% са от случаите, но е хубаво да го знаете. Вълна трета никога не трябва да е най-къста. И също така да кажа, че вълна трета не е задължително да е най-дългата. Не трябва да е най-къста, но не трябва да е най-дългата. Мисля, не е като правило да бъде най-дългата, просто като правило не трябва да е най-къста от всичките вълни. Но, примерно, може да имаш пета, която е доста по-дълга от трета. Нали? Хубаво да се има това нещо на предвид. И да кажа, ако нито едно от тези правила не е спазвано, то наблюдаваш корекционна структура, а не импулсивна. Ясно. Та пак да питам, някой има ли някакви въпроси по тези неща, които си коментираме? Нищо от мен. Крис, ти нямаш някой въпрос? Аз малко правя втора сесия успоредно с това работна и нямам по принцип. Тия неща са съмително познани. Интересно ми беше това за триъгълника, дали сам за пета вълна въжеше, ама логично, че за всяка вълна ти ме говори. Ами, виж, относно триъгълниците най-често срещани, нали, наистина най-често срещани са втора и... Втора вълна също се най-често срещна като триъгълник. Като характеристика, това, което бих вметнал, нали, да го имате на предвид, че вълна 4 и вълна 2 са омоними. Обратни са една на друга. Какво имам предвид? BTC USD, Bitstamp, така.
Log scale, weekly time frame, set chart. Искам да скрия всички тези неща. Какво имам предвид под омоним? Окей. Okay. Искам да гледате сега. Ето FIP, като дръпна от тоя хай до тоя лоу и като retracement виждаме, че пада до 886. Окей, okay, това е доста deep retracement. Окей, okay, това е доста deep retracement. И в случая след това обаче, чисто визуално, това, което мога да имате на предвид, нали, да кажем, имаме това не е втора, след това правим трета, четвърта и пета. Мога да видите как четвъртата вълна не ретрейсва толкова дълбоко, колкото втората. В случая те са омоними. Deep retrace, лек retrace, на log scale. Нали, по този начин не е чак толкова, нали, не е deep, но на log scale изобщо не е deep retrace, това на log scale. Та са омоними. Имайте го това на предвид. Е, това е от тънкостите. Да, да. Това е, нали, хубаво да се знае. И също, че четвъртата вълна доста често, като волюм, ще е ниска. В смисъл, ще видите волюм decrease по време на четвъртата вълна. Примерно тук четвъртата вълна. На weekly time frame може да видите как самия волюм декрисва. Тук декрисва и също така, нали, показах като този микрокаунт тук, който беше за четвъртата с този триъгълник. Uh-huh. А по него също може да видите как самия волюм декрисва тук. Леко мина. Всъщност да покажа някой екшенч, който наистина има волюм. Тук декрисва и с петата вълна още повече, да? Мога да се види декрейса във волюма. Нали, ако гледаме самите спайкове, тук това спайк, следващия спайк, следващия по-малък спайк. Нали, четвърта вълна се развива с декрейса във волюма. Нали, по време на развитието, имайте го това напред, по време на самото развитие, тъй като тя започва тук и свършва тук. И по време на самото развитие просто има по-нисък волюм. Това са двете тънкости, които е хубаво да се знаят. Ясно. Общо взето, това беше абсолютно всичко за Елиът за тази група сесия. Помислете една-две мисля дали някой има някакво въпрос по тази тема. Или ако има някой асет, който иска да разгледаме като Elliott Wave. Ако искаш Ethereum да погледнем или S&P. Е така за упражнение. А ти... Абсолютно всичко ли покрива в сесията, Никола? Част не може да ги слушаме, затова и не задавам въпроси. Да, да, да. Тоест, това е всичките ти знания за Elliott Wave са в сесията. Да знам, да си го гледам после. Да, абсолютно да. Искаш S&P или Ethereum? На мен S&P би ми било интересен, точно защото е концептуално по-различен от останалите неща. И освен това, тук предполагам пак, че вълните са сравнително obvious. Сега ще видим. Ако почнем от 2008, да кажем. Сега, примерно, първо чисто визуално, имаш първа, втора, трета, четвърта, пета за този цикъл. Окей. Okay. Това ще се води от 81 до 29, да, цикъл се води.
като по какъв начин се развиват корекциите. A, B, C. Само да го сме на това на Майнер и така. Тук това нещо е реално флат, ABC. Нали това нещо тук се води зигзаг? Всъщност не, флата и това, флата и това. Първото ABC е флат, следващото нещо е ново флат ABC. И след това имаме така една доста дълбока корекция, която стига до... Сева на ITX. Сега, примерно, това тук може да се води фейлната пета. Нали, примерно като корекция вътре съблева на самата корекция да бъде 1, 2, 3, 4, 5. Това може да се води фейлната пета, но не го гледам, не го имам на предвид. А просто хубаво да се знае. И след вече ти започва следващия bull market, който... Никола, извинявай, тук трябва да са 5 в корекцията, не 3, така ли? След пета вълна, 5 ли вълни трябва да са в корекцията? Не, просто... Това ти е 5 на цялото А. Просто имаш събоеви вътре в лейва. Но от пета вълна... След петата голяма да, надолу аз като се опитам да ги броя, поне са много трудни за броене, много са върни. Не би ли трябвало да са три и после па? Да, абсолютно да, в смисъл знам какво искаш да ми кажеш, по принцип да, но в случая имаш просто фейлната пета вълна. Нали, това, което казах, имаш такива моменти, дето ще имаш фейлната пета вълна. Ще видиш запис после и ще ти стане по-ясно. Нали, какво точно е предвид. Но тук като са боелове... Като съблъва не е много изчитано вътре, затова не искам да задълбавам. Сега, първо, тук чисто визуално някой път мога да има такива объркване, къде да кажем, първо имаме първа, втора, трета, четвърта, пета. Тук, нали, това, което е кофто, че четвърта пада под първо. Не знам колко е акюрат тази дата за толкова назад за S&P, но визуално по този начин изглежда коректно за мене. Нали, пак казвам, това, което е кофто, че четвърта пада под първо. Това, което на мен не ми харесва. Но това, което казах за че са умоними, това, което може да видите, първа е импулсивна, втора е deep retrace, трета е импулсивна, нямаме такъв deep retrace. То за мен това си е окей, като нали, локален каунт. Нали, от 32 до 37. След това имаме само да видя. Така. Да, мога да счита това за флат корекция. A, B, C. И прием подръпнем един FIP low to high. Гледаме golden pocket-а. Най-вероятно е него. На log scale.
такова на по-като на large scale. И реално, примерно, това вече се образува нов цикъл, тъй като, нали, стария цикъл е свършил тук и гледаме за нов цикъл. И първо, първа, втора, вече гледаме трета, четвърта и пета, но това е нов цикъл, който се образува. Окей. Okay. Това го правиме зелено. Това го правиме зелено. Е така. И реално, новия цикъл започва тук. Първа, втора и след това имаме трета. Сега трета до къде продължава. Според вас, къде е тази секция, по какъв начин ще я разпределите, е тази секция. Нали, аз съм ви казал къде е първа и втора, къде според вас ще дойде трета и къде ще дойде четвърта, къде ще дойде пета. Аз бих измерил от първа и втора с Fibonacci екстенжен, но 61 да видя долу горе къде ще ми се падне. Значи долу горе, точно на това връхче над 1.68 бих казал, че може да имаме трета, а четвърта да свършва. Точно тя де факто трета ти е над това връхче, тройката ти е над това връхче. Аз също ще я предположа там, но по друга причина, защото след това все пак имаш lower low. Тоест третата, къде виждам? Точно там, надясно. Следващия пик, да, защото след това наистина имаш lower low и нещо като четвърта вълна. Е, сега е тук да ви кажа, ето това ще изпадате такива, ще имате в такива ситуации, където ще е по този начин трики. Какво им прави по трики? За мен лично третата вълна е тук. И реално просто това, което се получава, имаме A, B, C. B-то минава над третата и C-то минава под A. Тоест имаме flat и съответно имаме B над 3. Аз обяснявах за такава ситуация, където B, нали, ако имаме A, B, C сценарио, B да е над 3 или 5. Но пак импулса завършва тук. След това корекцията е от 68 до 75 година. Нали, това е цялата корекция на трета вълна. За мен лично това е коректният начин. Тъй като рано ако сложим трета вълна тук, къде е ABC? Нямаме. Където ти е C, трябва да е A, B да бъде на следващото връхче, което е по-малко от 3. Чакай, чакай. Стой. Това дали изобщо е валиден каунт? Не. Би да бъде на следващото връхче, където слагаш си туда, а си да бъде следващото, да. Пак виждам аз като възможно. Ако изобщо има такъв тип. Значи проблема с това нещо да е коректно е защото C не е нито флат, не е нито зигзаг. Да, нали, имаш 20 вида корекции, но има на причина на двуседмичен таймфрейм. Като гледаш нещата на много хай таймфрейм, гледай ги възможно най-просто. Тоест, като гледаш нещо възможно е просто, това, което казах за най-простите корекции, те са или зигзаг, или флат, или триъгълник. В случая тук нямаш нито едно от трите. А най-симпъл обяснението е да имаш флат, който да бъде по този начин тук. Това е най-просто нещо. Затова като гледаш хай таймфрейм неща, просто придържаш с най-симпъл нещата. Няма нужда да ги overcomplicate, защото това нещо просто прави ситуацията доста overcomplicated. И сега ще обясня защо. Защо това нещо за мен лично не е така, а е по този начин, защото рано след това, вместо да слагаш A, как беше A, B, C, вместо да е по този начин, мога да го направиш това нещо да бъде първа, втора и вече оттам да имаш нова трета, четвърта, пета. Окей? Okay. И примерно чисто визуално. Връхчето, където ти е втора, да бъде 0 за 1. Чакай, я кажи пак. Затова толкова много,
Ами, където ти е втора, може да бъде началото на първа. Тоест 0-1. То долу горе каунта пак може да се преброи аналогично. Тоест единицата се премества с един пик надясно. На да, още. Още на дължите до 81-а година. Да, там да ти свърши единицата. Да, може и така, да. Да. Може и така, смисъл, това е валидно. Защото като време, като време ми се струва, че трета трета дълга, за да може четвърта да е толкова кратка. Но ти сега ти повече ги разбираш. Понеже от втора до трета е доста времето, се струва, че четвърта би трябвало да са долу-горе така, към 81-а година. Проблема на това нещо да е коректно е защото място, където свърши корекцията, рано като гледаш корекционна вълна, гледай къде свършва subway в корекцията. Subway в корекцията ти е ABC. И като гледаш subway в корекция ABC, макро корекцията на 4 ще свърши където свърши самия subway. Subway свършва 74-та. И рано там е коректно да поставиш четвърта на макро, защото рано гледаш къде свършва корекцията на макро, а тя свършва място където свършва и subway. Така че просто са на едно и също място. Разбираш какво имам предвид? Не съм. Ами, добре, значи като гледаш на макро корекция, само да скрия всичко, за да мога да го обясня чисто визуално какво имам предвид. Като гледаш, да кажем, примерно 1, 2, 3, 4, 5, като и гледаш тези неща, само да пусна вътре, така, така. Всяка една от, така да го нареча, това е фрактално действие. Това е фрактално действие. Само да ги направя по този начин. Това е фрактално действие и това пак е фрактално действие, да го върна на другия цвят. Да мога да го обясня какво точно е предвид. Сега, сините са корекции. Белите са импулсите. Вътре във всяка една от тези фрактални части ти имаш събуевове. Като на корекционните вълни, т.е. сините, най-често ще ти бъдат, нали, просто ABC корекции. Докато в импулсите ти ще имаш вътрешни събуевове 1, 2, 3, 4, 5. Да. Да, и по този начин ще се движат. Онази четвърта я виждам като три вълни. Като ABC, но просто е сито е малко по-високо. Чекай само да видя. Ядай пак. Заради, ами за мен, за мен най-голям проблем на, на това тук да е четвърта вълна е, че е много, много мъковено в сравнение с трета. Трета, ако я видиш от 40 и трета до 67-а, до 60, до, почти до 70-та, 30 години. Докато четвърта не би трябвало да отнема само 4. Абсолютно съгласен съм. Абсолютно на 100% съм съгласен с теб. Единствената мисъл. Аз сега ще обясня какъв проблема. И това нещо го обясних в началото на секцията. За мен лично корекциите по логика и по правило уж трябва да са поне два пъти по-дълги от самите импулси. Само че проблема в днешната икономика и в днешния свят, който живеем, че нон-стоп има пари и нон-стоп има печатания. И те пари трябва да се налеят някъде. Примерно, тук този пример с четвърта вълна, може да провериш предния цикъл на висока инфлация бил 72 година. 71-72. Тогава е бил предния цикъл с много висока инфлация. Та тогава пак така са печатали, нали, първо преди 2 години как са печатали, по същия начин са печатали 70-те години. Та, те трябва да влезат някъде. В случая, те като трябва да влезат някъде, те трябва да влезат в икономиката. В
че примерно S&P ти представлява Small and Poor 500. А по принцип в щатите, около по статистика 72% от населението на щатите се занимава, то не се занимава, но участва в финансовите пазари. Под формата на бондове или обещетения чрез акции или нещо, опции или какъвто и да е начин. Там парите са в сток маркет. Там пари кеш нямаш. Затова, като има някакви пари някъде, те се влизат в сток маркет. Дори да не е индиректно, дори да не е директно, индиректно те влизат. И затова няма как да има такива дълги корекции, два пъти по-дълги. Или 1,5 пъти по-дълги от самите импулси. Тоест да кажем тук импулса като 42 до 68, това са 46 години. Тоест трябва да имаме корекция поне едно 80 години, но пак не е логично. Не 80, аз очаквам някъде на половина, не. Ами дори на половина, трябва да имаш 10 години. 15 на година да е корекцията и долу-горе до там после ядва. Където ти е две, да бъде четвърта вълна. Да, мога да се каже, да, окей. Но аз е чисто от времева гледна точка. Да, съгласен съм, но начин по който обозначаваш, нали, края на четвърта вълна случая, когато ти свършва самия събоев. В смисъл събоева, когато свършва тогава. Не мога да кажа, четвърта свършва тук. Защото ако четвърта свършва тук, ти нямаш първа-втора. В смисъл ти първа-втора ги нямаш там. Ако свършва четвърта тук. Защото четвърта, края на самата корекция, свършва когато свърши самия subwave. Тоест тук вътре тремаш нов subwave от корекции. В случая ти това нещо го нямаш. Ти нямаш subwave от корекции тук вътре. Разбираш какво имам предвид, Крис? Да. ABC, нямаме второ ABC вътре. Да. Не можем да го измислим, да го видим. Колко иска, а на мен ми се иска като време да излезе и с... Но наистина това е най-ниската, C. Да. То няма вълната. И това е коректен начин да ги обозначиш. И аз когато видя такова нещо, Никола, и си мисля, няма как това да е 3. Може би 3 е някъде другаде, може би 3 е малко по-нататък, не знам. Да, 3 може да е тук, 3 може да е тук, това пак е legit и това нещо няма да е случай ABC, ами случай ще, например, A, B, C, D, E. Мода е по този начин, това пак е правилно, това не е грешно. Просто нещо не се ядва като време за корекцията, че прекалено къс. Разбирам, но няма да са, не винаги ще са picture perfect нещата, нали, примерно това е от този пример, не е picture perfect. Ти си абсолютно прав, Elliott Waves на толкова дългосрочно време, където има постоянно инфа и чатя на пари, няма, е трудно да има. Да, примерно е тук, това нещо е валидно, в смисъл е то ABCD триъгълник, то с този wedge или мегафон, не знам по какъв начин го нарича този патърн, но това си е пак правилно. Все пак и нещо друго да се има преди. Тук се Елиът Уейва смята психологията на тълпата. Абсолютно. Но тук на такъв дълъг интервал, все пак и тълпата е малко по-различна между тая от 30-та година и тая сега от 80-та година. Да, те нали тук имаш депресия. Патърна е сходен, обаче... Нали, тя и монетарната система е друга, така че тук може да не е напълно коректно да ги гледаме точно по правилника на такъв дълъг таймфрейм. Да. Освен малките вътре, да, но... Може би за повече от 15-20 години Elliott Wave е точно поради тази причина е много трудно да се... До 70 и там... Пета ли беше златния стандарт, парите са едни, после парите са съвсем други и то това се вижда на чарта. Да, то рано големите импулси, нали, от гледна точка на цена. Първото голямо печатно е 70-те години, нали, тогава имаш висока инфлация и т.н. На Никсън, както каза ти, мисля, че президента Никсън ги сменя 68-ма, нещо такова. Не, 73-та мисля, че беше. Да, е тук някъде най-вероятно. Това би трябвало да е евента, ако някой мога го гугълне. Е, сега виждам. Януари 73, най-вероятно. 71. Декъплинга. Да, окей.
Е така като зумнеме, това което бих казал, нали, на Zoom in View, това което бих вметнал е, че имаме много прости вътрешни A, B, C, A, B, C, A, B, C и тук пак също нещо. Нали, това са вътрешните сабуейлове. Дали има едно по-голямо ABCD, но вътрешните лейлове, т.е. примерно Wave B имаше ABC, Wave C имаше ABC, също нещо е и с D и с E. Примерно, какво мога да провериме? Не го цели тук, но те тук го цели. Тук отгоре навратно пак няма да го цели, но тук отдолу може би пак е 1618. Да. Тъпърно виждате на долните как си цели 1618 на ABC-тата. Но на горните, нали, първи път не го цели, втори път не го цели. Като вие такива съвпадения, аз долу-горе знам, че би трябва акаунта да е валиден. Да, да, значи, че това е валидният акаунт. Нали, да, както казваш ти, като видиш нещо е такова, това ти потвърждава хипотезите. Защото като цяло, като правиш елето, трябва да имаш напреди, че спекулираш. Въпрос, то ти като трейдър спекулираш, нали, също, кое е по-вратно случай от друго, но въпросът е тези спекулации по някакъв начин да можеш да ги потвърдиш и да имаш evidence за тези неща, които си мислиш евентуално. В случай, примерно, проверката с тези съвпадения, нали. Та, да, това си е 100% legit account, нали, на първо четене. И вече като ти започва, примерно, първа, втора, вече трета... Добре, сигурно. 2000-та година. Доткомчето. Въпросът тук... Не, имаш към 5 вълни. Ясно. Да, примерно на макро вече петата мога да идва тук и вече да имаш, да кажем, просто ABC, който е флат. Нали, това е най-логичното обяснение. Но примерно тук вътре... Тук вътре, да кажем, примерно, трета да идва тук и четвърта да идва тук. Нещо е такова ми се върти на мен. А може четвърта да идва тук и трета да идва тук. Може да е по този начин. Нали, чисто визуално няма друго логично обяснение за мен лично в тази секция. Пета може ли да бъде толкова малка, толкова несъразмерна, да не би пета да е примерно където е би? Не, напълно окей, напълно окей. Пета може да е толкова малка. Нямаш правило за пета, което да ти каза да е най-дълга, това което имаш като правило е трета да не е най-къст. Нямаш ли правило, че пета може да е по-къса от първа? Трябва да е поне колкото първа къса, както не, и трета. Не, няма такова правило. Дори има напред, ако случна от лог скейл, мога да видиш как първа, втора е много малка, трета е наистина експлозивна и пета и тя е окей, нали, като размер. Нали, на лог скейл не е точно така, но има напред, че тук имаш инкрис от 60 до 140, а тук имаш инкрис от 900 до 1,5. Да, но нали да ти отговоря на това, което ми кажеш, нямаш такова право. Нямаш право, което да ти казва, пета трябва да е по-дълго от първо. Това, което имаш като право, като дължина, е трета да не е най-къст. Да. Но нямаш право за дължина на първа и на пета. Вече, примерно, тук това си е напълно legit ABC, flat, да мине по-тоя low. И тук има някои варианта. Вариант 1, да кажем, вече на микро какво мога да се гледа. На микро мога да бъде примерно по този начин. Сега да правиш някаква корекция и просто на макро да водиш 1, 2, 3, 4, 5. Нали, да ти започва новият такъв bullish цикъл.
което да е нещо подобно на този. Този, ако спомнят, продължи от 37 до 42 5 години. Тоест, ако гледаме същата дължина, 5 години от 21 са до 26. Сега къде ще свърши това, никой нали не знае, но нали на макро таймфрейм, това е най логичното обяснение, така да го кажа. Логичен акаунт. Ако някой има въпроси по това нещо, съвсем не, и между другото цялата презентация беше много яка. Изясних доста неща, които само ги знаех като базове. Така че благодаря ти. Супер, радвам се, че беше полезно всички. Въобщето е това за днеска. Благодаря на всички за вниманието. Ако някой има някакви въпроси... Благодаря, Никола. Мерси. Да. Ще са норме вълни. Та, ще съм... Еми, добре, брат. Мерси на всички. Желая ви лека и спокойна вечер. Сега ще го качиме в Google Drive и обзето е това. Мерси. То ние сега сме реално на VIP плюс срещата, ама... То повечето сме тука. VIP плюс среща. Тя днеска? Да. Да, колко ги организира понеделник вечер и то всъщност е сега. Така, че... Ага, окей, ми да не ви съдържам повече тогава. Никола, може ли и презентацията да аплоднеш? Да, ще аплодна и нея. Мерси много за лекцията. Да, супер. Мерси много на всички за вниманието и ви желая късмет, всичко добро. Това от мен. Мерси, брат. Мерси, лека. Лека. Лека.